В интервю за българските национални радио и телевизия професор Асена Стоименова предупреждава за очакван недостиг на лекарства. За това и Българският фармацевтичен съюз има позитивна нагласа за въвеждане на генеричното заместване за продукти. Изявленията, които тя е правила в медиите, са в следствие на подадени сигнали от нас, председателите на регионалните фармацевтични колеги, както и на всички колеги от страната. То всеки ден има липса. Днеска, например, мога да кажа, имахме пациенти по здравна каса, които им липсваше, например, лекарствен продукт за висок холестерол, лекарствен продукт за висок пулс. Към сега действащото законодателство ние не можем да приложим никаква генерична замяна. Съответно, те биват върнати към лекуващия си лекар, който трябва да прецени с какъв друг генерик да ги замени. Фармацевтите са категорични, че няма неверни твърдения, направени от професор Асена Стоименова. Вероятно, Български фармацевтичен съюз засегна интереси на други съсловия. Не знам какво да кажа. Има си прокуратура, тя ще разследва. Подкрепата си за председателя на Съюза фармацевтите показаха с жълти жилетки и баджове «Аз съм Асена». Обвинението, което е повдигнато срещу нашия председател професор Стоименова, ние го приехме като обвинение към цялото наше съсловие. Ние заявяваме, че нас не ни е страх, продължаваме да работиме, да си изпълняваме служебните задължения, да информираме нашите пациенти за евентуална липса на лекарствени средства и за всичко, което се касае за тяхното здраве. Фармацевтите ще продължат да показват подкрепата си за своя председател всеки ден от 12 часа, докато не бъдат свалени обвиненията срещу професор Асена Стоименова.